Сочи куци от червено куча, летят да сме убили куча. Треба ми ефени мечи, мажеш го ефени пайбе. Сочи куци от червено куча, летят да сме убили куча. Не, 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 реплей. Да. Аз съм Мити Учите 2. Той така ги сменя в дискотеката цяла вечер, една и съща песен, но нормален. А и си па диджей. Да одеш, ако не тебе, я беше под назовен и съм дете. Теби треба, сестра, ти би да не меркаш. Я беше под назовен, имаш мишиче да отвориш брат. Привет, брат! А, окей. Да пречим преко прага, чини ми се брат. Ясно, аз му купиш лето, снима там мъсвен. Ти нещо да та, да ти да, да ти да. Степеница ма да дъхна ми заключам сила, сентименти слаб. Да ти да, да ти да. Видно е, бе. Степеница ма да я заключам. Gangsta to the motherfucking boss. Simon G the boss. Аре бе, що излъгахме хората? Ни това е ни сериозно, е. Чакат прогнози, глупост. Той ни е глътнат ли, защото само активен въглен това на вас се пречисти. Костан Комарджи. Чакай, ти си други, аз си мисля, че си он е с комара. Аз съм ли? Аз съм с комара. Еко? Къде е Асот? И прибра се. Изчекнате те. Да спи. Изчекнате. Я. Ей, нека дай като си пиши. А ти беше, къде беше? Аз съм на лайв, бе, брат. Снощи къде беше? Обикалях като Майкъл Джексън и снимки, мимки, потни фенчета, два на два, мириша ти мишници си нормално, брат. Мириша. Да. Въпросът е друг, какъв е той гангстер там. Добре. Да не изпана. Кой той е, ле? И аз съм много направил. Никой не може да ме изпани, брат. Панарон има горе. Да, спан съм, казвам ти, който и да дойдеш, ви се въртя като хеликоптер, тежки нокаути. Ай сега, кажи, ко прем? Пукаш ме. Пукаш пак. Алкохолик. Това момче е пиянка. Ай го говори. Само едно ще ви кажа. Гангста шит. Ай сега, това за моят телефон ли е зелено? Айфон ли е това или ко? Не. Точно за моя. Не, обрати, иди. Да. Аз кой ще пия? Аз вече алкохол ти пия. Да. Трябва хубаво да се пия и да така. Ние бе, ма някак хвърлих я в казана, казах ти, че купувам ги и ги хвърлям всеки ден. Нямам време да пера, аз не съм чистач, ти си шматка. Да. Стамена Христова, коя е турбото? Моето момиче искаше да заблъскам отзад, като Тони Старк, и направо да почнеш да не знаеш какво прикажеш. Да, дай, къде е да се поръчам нещо да пия? Че е малко. Къде он е с прогнозата, той е лъжец. Направихме реклама, за я прави парите. Кой иска ма прескача, да? Не, няма да прескача. Окей, добре, къде е? Добре, всеки пие, и аз пия, ма вече не. Как е, брате, да си купя нещо? Ай, ням, Балкан. Ням, Балкан, не са прането. Чувствай се, тик-так. Тик май факен тяк. Дай ми тик-так, дай ми някакви дърти дърти. Тик-так, брате, ти искаш. Искам тик-так протокол. Тик-так, нямам дърти... Да ти дай нещо? 5 cents. Не, само от тези. Ох, мамка му, не знам. Орбит. Орбит, бе? Давай Орбит. О, Джиня. Да, аз съм една Джиня.
Не, дай средствата. Почувствай се, братан. Увеличи този хаос, мислите, са отпидени са малко. Увеличи ли? Я увеличи да чуят феновите. Да, много яко е, бе. Чай се изпека тук да взея един стол, защото нямам ние да вляв в соларя много. Ей, тук искам да легна, дай една хавлия на пясъка. Как тя е, къде да я намерим? Те си ми виха дебил, пък аз вече съм 87 кила. Не, аз си много. А, кой ме на... Бъркле, пресата ми почва да излиза, сега ще видиш след 2 седмици. Кога живота? 2 weeks. Къде си съпуснал на лайк? Фейсбук. А, Фейсбук. Да, бе. Виж колко имаш, не си ги приел. Две имаш, чакай. Брат, аз не мога ги приемам постоянно. Да. Не мога да приемеш всички курви. Трябва само най-добрите. С нощ пак се забавлява. Някакво лон и си бил. Не бил съм на ново ми стават. Той е снимал. А знаеш как съм напука? Те рейнджери са на листа ги дал. Чакай малко. То от червения. Чакай бе, чай да доби голата си почне. От този червения рейнджер бях взимал. Знаеш как ме изпуках, ме изправи човек. Направи за тях със скоростта на светлината. Махни бе, наркоман, махни, боли ма голата само. Нещо има и мъзко. Нима гледай в зърната, бе, педал. Нима гледай, бе. Да, да, да. Ще се обърне, а не? Завтра мен бива. О, шит.